частна компания, основана през 1999 година в град Стара Загора от Няго Христов. Началото фирмата беше с ентусиазъм и с вдъхновение и оттам започна едно стремително, но стабилно израстване на фирмата. Вдъхнови ме да почна кариера в тази индустрия, значимостта на индустрията за стопанския живот на страната, възможностите за реализация и факта, че там се въведоха много нови съоръжения. Възможността за кариерно развитие ме задържа в Елконтрол вече 20 години. Енергийното строителство е строителство, в което има много инвестиции. Проектите са мащабни, има много предизвикателства в тяхното изпълнение. Удовлетворението от това, което се направи, е много голямо. В края на 2000-та година на практика Елконтрол беше може би една от първите фирми в България, която притежаваше собствен акредитиран орган за контрол. В същата тази година Елконтрол подписва първия си договор за изграждане на електрическа уредба 400 кВт в ТЕЦ Марица Изток 3. В 2004 година се създава следващият отдел във фирмата – производство на електрически табла. Елконтрол подписва и първото споразумение за дистрибуция на електроапаратура с немския концерн Siemens. Елконтрол предоставя една комплексна услуга. Казано с други думи, професионални решения в областта на енергетиката. Тоест, изпълнението на един цялостен инженерингов проект е това, към което още от основаването на фирмата е било стремеж за ръководството и за всички специалисти и инженери, които работят в фирмата. И най-хубавото е, че продължаваме да вървим напред, продължаваме да намираме вдъхновение в новите технологии и търсим развитие. 2007 година е много важна за нас. Тогава Елконтрол влиза в новия си дом, административно-производствения комплекс, и в него отваря още един нов отдел – магазина си, където днес продава над 15 000 артикула на Siemens, ABB, Rittal и други световни производители. В 2010 година по стечение на обстоятелствата се наложи да разширим дейността на фирмата с още едно звено. Това е отдел строителство, тъй като се наложи да изпълняваме проект с наш чуждестранен възложител, който изискваше изпълнение на обекта с строителни и електромонтажни дейности. Тогава управителя на фирмата пое риска и предизвикателството да създадем собствена група, които да поемат изграждането на този обект и привлече към фирмата доказани специалисти като ръководители, строителна бригада, и започнахме изпълнението на този проект, който беше разширение и рехабилитация на открита разпределителна уредба 400 кВт в град Бургас. Висококачествени услуги предоставяме чрез подбора на специалисти и правилните хора, които могат да извършат дадената задача за даден обект. Стандартите изпълняваме според това, че фирмата предоставя доста обучения, свързани с дейността ни. Ние сме нишката между клиенти и доставчици. Помагаме на клиентите си, защото участваме в всеки един проект от идейна фаза до пускането му в нормална експлоатация. Осигуряваме аварийна и планирана поддръжка, също така доставяме и резервни части. 2019 година подписва много важен тристранен договор с Siemens, който цели интегриране и продажба на решения в сферата на релейни защити и системи за автоматизация от сериите Ciprotec, Rayroll и SICAM на Siemens. Същата 2019 година Елконтрол започва работа на първия си проект в Германия на 380 кВт уредба в град Филипсбург, газоизолирана. През 2023 година Елконтрол подписа още две много важни лицензионни договори и споразумения с Siemens. Първото като технологичен партньор за производство на типово тестване табла Sivacon S8, както и още едно споразумение за VAR партньорство за доокомплектоване на уредби средно напрежение NXAR на Siemens. През всичките тези години Елконтрол не е спирал да се развива и да инвестира в своята апаратура, техника и хора. Ние развиваме нашия екип както в професионален, така и в личен план. Винаги съм казвал, хората, дори и нови, сега излезли и завършили своето образование или хора с някакъв дългогодишен опит, е да бъдат постоянни, да гонят целите си и трябва да са сигурни, че пред нас винаги има възможност за реализация.
Това, което ние ще им гарантираме, че когато започнат, е да имат сигурност и да имат личностно развитие. Здобих се с увереност да бъда по-смела, по-отговорна и по-комуникативна с клиентите. В следващите 5-10 години планираме да построим нова производствена сграда, да дигитализираме и автоматизираме производствените мощности, както и продължаваме да развиваме търговските дейности. Също така ще продължаваме да правим това, в което сме най-добри. Да повишаваме надежността на електрозахранване в енергетиката и индустрията. През годините сме получавали множество награди от редица партньори и институции, но тук е място да спомена и награда, с която лично се гордея. Голямата награда Строител на годината за 2023 година, връчена от ОП Стара Загора на Камарата на строителите на България.